кажем пак, аз има много пас. Правя го за вас и се кефя. Ти си гаден пер, аз ходи си у вас. Здравейте всички от V-Box вселената. Аз съм Индиана Спарко. И тъй като аз и камераджата ми не муняхме, почвам да говоря селски. Не можахме да намериме скали. Импровизираме и ще играем на... Ще оцеляваме по-скоро на Sand Biome. И тук ще оцелявам само с една лопата, с торчове и Sand. И Sugarcane. Ще имам захар. Защото трябва все пак да имам нещо. Защото аз съм човек. А според декларацията на независимостта, човек има право да яде колко си иска, така че... Да. Там има... О, мага, колко много шугар кейн! Хааа! Yes! Шугар кейн for days, son! Добре. Предполагам, че никой от вас не знае новият ми план за оцеляване. Ще си направя Sand Stone къщичка. Но за целта ми трябва много Sand. А къде има Sand според вас? Точно така. Сега почваме да купаем Sand. Yes, Sand. Имам история с Sand-а. Като бях дете. Как се казвах? Аз имах друго име, не беше Индиана Спарко. Като бях дете, се казвах. Не помня как се казах като дете, но няма никакъв смисъл. Защото... Защото събирам Sand-а, да. Sand-а. Като бях дете, обичах да си игра много в Sand-а и... По едно време се спамваше някакъв... Винаги някакъв октопод зад мен и... Много... Много готино ставаше, като се спамва и... Омага. Октопод! А не, о боже, не, те октоподи не. Това, омага, то тръгна даже да ме атакува. Това са... Шопо, хипи, хапери, хопери и октоподите. И накратко пъсаха фаха. И там, какво беше? Те са много, много опасни. Твърде опасни за мен. Хода бавно, защото... Искам да ви покажа всъщност какво представляват. Значи ще се пробвам да изкарам един на суша, обаче трябва да го ударим точно между очите. Ще се гмурна. Е този малко по към края, ще се пробвам да го изкарам на суша. Yes! Не знам дали го виждате това, но в момента... Стига да не ме вижда, стига да не ме охапе по-скоро с неговата омага голяма уста. Ще съм добре. Сега, о! Той се опита някакво Stone Cold Steve Austin движение, обаче аз избягах. Ще се гмурна още един път да го убия и да ви покажа какво ще стана, ако убиете такъв октопод. Добре. Рун 2. О боже. Труден е. Рун 3. Долу не се вижда почти нищо. Трудно е. Боже мой, не знам дали го убих. Много са трудни за убиване тези същества, защото просто имат много голями зъби. Феята на зъбките, вече знам какво прави с всичките зъби. Така, в момента се дъдин, или по-скоро той ми изчезна. Не знам точно къде са, обаче... Ugh.
Добре. Мисля, че това е доста трудно. Yes. Най-сетне, след толкова дълго време, убихме октопода. И това, което виждате в мен, са демонски яйца. Те демонски яйца... Знаете ли какво правим с демонските яйца? Сега ще ви покажа. Това е доста древна техника, измислена още от майите. Не, още преди майите. Много, много отдавна. Когато пирамидите били още млади. Да. Значи трябва да намерите кактус. Някъде толкова висок. И просто го хвърляте върху кактуса и виждате как изчезва. Виждате? Телепортира се на незнайна... незнайно място. Същото важи за тези кактуси. Оп. Да, еги, изчезна. Значи тези кактуси, които са в тази пустиня, между другото се казва Перхонде и тази пустиня има много, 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 много трудни работи за минаване. Но това е някакво значение, защото сега ще си направя къщичка. Така, тъмън, става нощ. И ще трябва да действам тук бързо. Това в момента е Sandstone. Или пясъчен камък. Както му викат древните V-боксери. И майнкрафтери би трябваше да кажа. Какво би трябваше? Нова дума записвам в речник. Трябва да действам бързо, защото и лопатата ми не е здрава. Почти е на път да се щупи, а не ми се изобщо събира пясък с ръка. Лопатата ще ми се щупи. Колко сенд имам, имам достатъчно, може би. Не знам дали ще ми стигне това. Надявам се да ми стигне. Оп, не. За щастие си носа кирката, за да мога да събирам обратно сендстоуна. Добре, ще скъса малко този мой дом. Така. Добре, ще е някакъв такъв. Така. И един торч. Мисля, че така е добре. Мисля, че няма да има чудовища, които да ме нападнат през нощта, и само за да съм сигурен, ще осветя тази част. И ще... А ето още едно интересно нещо за кактусите. Тези кактуси имат лечебна сила. Не само телепортират неща, а и стават за сок. Така че сега ще смуча малко този кактус. И смуках кактуса. Добре. Това беше... Ах, доста бодливо. Но какво свети там горе? Това не е обичайно. Или нещо свети горе, или халюцинирам. Божичко! Не, лава. Добре, не мислих, че ще намеря пустинята лава. Това там във ъгъла прилича нещо като има вид на врата. Не знам дали го виждате. Там има някакъв вид на врата, нещо такова. И мисля, че ще се върна в малкото ми убежище от Sandstone. Само ще усъта още малко тук, за да съм сигурен, че нищо няма да ме атакува през тази студена нощ. Това не беше очаквано. Крипър.
Но няма значение. Там има скелет, бързо слагам торча и бягам. Така, лопатата ми е почти изчупена. Обаче ми остана волата, която... А, лопатата ми се щупи. Обаче поне ми остана волата. Ще си направя още един сендстоун. Ще го сложа точно тук. И ще прекарам нощта тук. Това е перфектно място за спане. Камераджията ми ще му изкопава една дупка по-навътре. И ще бъде всичко идеално. Да. И просто така да направи. Но да, бъде, че гледахте Човек срещу Майнкрафт епизод 4, ако не се лъжа. Сезон 3, епизод 4, да, точно така. Ако не е епизод 3, няма значение. Много съм тъп, защото съм тъп. И довиждане.